вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Вчерашни мухлюци, а днеска до пета. Играят си на страшни и безкомпромисни ченгета и правят операции с позорни имена, октоподи, скариби и друга морска храна. А пред кабинетите ги чакат журналистките. Такива журналистки само да искате. Още не са я качили в джипа, а тя вече посяга и сваля му ципа. Такъв е живота. Поздравявам всички вестници и главните редактори и техните заместници. Всеки пише за всичко, а от нищо не разбира. Толкова е гнусно, че не ми се коментира. Не ми говорете за закон и конституция. Е, в тая държава всичко е проституция. Няма такава държава. Няма такава държава. Уважаеми зрители, спите ли? Колко данък ще вземат на народните будители? Двама-трима студенти уморено протестират, няма шанс тук за тях, най-добре да емигрират. Силиконов живот, силиконови цици, силиконови мечти и фалшиви политици. Всичките живеят в неква тъпа реклама, в която свободата е сравнена с салама. Новините започват с дебат за бюджета. Ви дебати е бати, депутати и ментета. На трибуната качва се некъв педерас. Педерас, педерас, но облечен във власт. В устата му глупости, в очите му злоба. Той тая власт ще стиска до гроба. А щом свърши поредния смешен дебат, ще отиде да чука в студентския град. Пока ще живееш в лъжа, няма такава държава. Пока ще търпиш и до кога, няма такава държава. Няма смисъл от това и последната иллюзия. Ура, в тая страна на власт и плодостта. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Или чакате да дойдат поредните спасители? Колко пъти се повтаря старата история, изхвърляме единия, прекръщаме втория? Някой знае ли как един милиционер внезапно събужда се милионер? И нали уж са нови, а пак са си същите?